Здравейте! Аз съм Тодор Тодоров от Центъра за здравословен живот Витарама. И както бяхме говорили в предните видеа, свързани с стреса и имунитета, медитацията е определено един от най-добрите методи за намаляване на нивата на стрес. Затова днес ще направим една практика или ще се опитам да ви обясня как да правите медитация самостоятелно вкъщи. Първото нещо е да седнете удобно. Може да седнете с кръстосани крака, в медитативна поза или да седнете на стол. Много важно е да държите гърбът и торсът изправени. Когато се наместите удобно, опитайте да издължите с върхът на главата нагоре и да държите брадичката успоредна. Днес ще приложим една специфична форма на медитация, която се нарича мантра медитация. Медитацията може да бъде върху най-различни неща, върху най-различни обекти, но един от най-потентните методи за медитация е концентрацията върху мантра. Мантрите са специални духовни звуци, които пречистват умът и съзнанието и имат изключително силно влияние върху намаляването на стреса. Мантрите, които ще използваме днес, са две. И двете мантри са описани в йога текстовете като много силни. Първата мантра е Ом Намо Нараяная. Втората мантра е Маха мантра. Маха означава велика, великата мантра или Харе Кришна мантра. Ще започнем с Ом Намо Нараяная. Като това, което ще направим днес е, че ще повтаряме заедно мантрата за няколко минутки и след това, разбира се, когато научите практиката, вие може да приложите самостоятелно за по-дълго време. Добре е мантра медитацията или по принцип медитативната практика да е минимум 10-15 минути, което разбира се не е толкова много. Всеки може да отдели десетина минутки. Практиката е добре да се изпълнява сутрин или вечер около залез. Тогава умът е в спокойно и концентрирано състояние. И сега ще започнем, като първо затворете очите, държите тялото изправено, уверете се, че няма напрежение в областта на лицето. Лицето е отпуснато, съвсем лека усмивка. Уверете се, че няма напрежение в областта на раменете, коремът, бедрата. Поемете веднъж дълбоко въздух, задръжте вдишения въздух. И с издишване отпуснете, ако останало някакво напрежение в тялото или ума. Сега наблюдавайте за малко естественото и спонтанно дишане на тялото. И знайте как, с всяко следващо вдишване и издишване, тялото се отпуска, а умът се успокоява и притихва. Тъй като правим медитация, най-важното нещо е концентрацията върху обекта на медитация, който в нашия случай е мантрата. Повтаряйте мантрата ясно, като се фокусирате върху всеки един звук.
Ако усетите, че ума се отклонява, върнете го обратно. Започваме с първата мантра. Ом намо нарая ная. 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 Ом намо нараянайя. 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 И така може да продължите за 10-15 минутки. Сега втората мантра, Маха мантра. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. И така може да продължите до определеното от вас време. Тези от вас, които имат брояничка, по принцип мантра медитацията, която се изпълнява самостоятелно, може да се използва брояница. Обикновено броениците имат 108 зърна, което прави един кръг на броеницата. И така може да направите поне един кръг. Ако имате такава, ако не, просто може да си медитирате около 10-15 минути. Благодаря ви. Пожелавам ви успех. Бъдете здрави и спокойни.